Чичук-Париж е един многолик свят. Комитата Христо Бенчаров беше и зимата на 1954 година, малко след изпитната ми сесия. През натрупания блестящ на февруарското слънце сняг имаше само тесни пътечки, по които едва се разминаваха двама души. Отивах умели при приятеля ми Киро. До дървената порта се спрял дядо Христо, в едната ръка държи кокошка, а в другата нож. Ясно за какво. Шо, дедо, кокошка ти колиш? Дядо Христо премести ножа и вдигна ръка над очите си. Белотата на снега му пречеше да вижда добре. А, ти си! Чекам мило да помине некой да заколи кокошката. Ти се дойдат вечерта, децата гладни. Смея се и му викам, толкова люда имаш и Степано, една кокошка не можеш да заколиш. Мило, човекот ай душман, а бое айван. Не ми дава сърцето да кренам ръка. Познавах теорията за класовата борба, но до сега не бях чувал подобно определение. Нека да бъде и само посочване. Ще рече на душманина, можеш да вдигнеш нож, но на хайвана. С него разговарях за всичко, без да отличавам едрото от древното, героичното от обикновеното, защото за него всичко беше ежедневие и еженощие. Защото животът на професионалния революционер, а той беше именно професионален революционер, не познава строго съчленяването на денонощието, кога е ден и кога нощ. Разказваше дядо Христо с неподправена виртуозност, без поза и артистичност, без претенциозност да бъде средищна фигура, независимо, че беше винаги в събитието. Ако го питах за нещо, в което лично не е участвал, веднага уточняваше, това нещо съм го чул от еди кого съм. Или това нещо не го знам, може. Потресаваща беше тази негова особеност да присъства изключително пълнокръвно в събитието, без да се поставя в неговия център. При него участието и събитието се разпределяше така, че всичко участваше, действаше, страдаше или буваше. Изобщо получаваше се необикновена, достоверна композиция. От дядо Христо помня не само съдържанието на разказите, но и неговите мимики, жестове, тонове и полутонове, но усмивката, трагичното или пресмехулното моделиране на гласа, дори отделни чути за първи път от него думи. Уважаваха го всички в махалата и извън.